В момента на територията на община Доспат има регистрирани 51 случая с положителен коронавирус. Всички те са работещи в едно дружество Наталия ММ, което произвежда играчки за хранителната промишленост. Всички проби, които са взети от РЗИ Смолен, са обработени. Данните са окончателни за работещите, а вчера след обяд 4 екипа на РЗИ Смолен взеха проби на контактните на заразено болните и до края на днешния ден очакваме и техните резултати. Вчера са взети около 75 проби, а днеска продължават с пробите на контактно болните, тъй като не всички са били известени и не са си били вкъщи контактно болните на заразените. 48 жени са от град Сърница, които пътуват всеки ден и работят в фабриката.